Здравейте от Черна гора, от тридневният ивент на Mazda, на който ще караме всички нови модели на марката с последните им обновявания. Започваме с най-интересния модел Mazda MX-5, Targa модела, RF с твърд сгъваем покрив, с мощния 2-литров двигател с 160 конски сили и най-важното ръчни скорости, което по тези серпентини тук в Черна гора вещае много хубави моменти. За 2018 година моделът вече предлага 180 конски сили с този 2-литров двигател. Това е най-съществената новост при фейслифта на MX-5. За съжаление обаче на теста в Черна гора нямаше от тези версии, просто защото още не бяха произведени. Тия хора в Черна гора какъв асфалт са успели да направят, изобщо не можах да я занеса с изключено ESP, задно предаване, 50 на 50 масите, 160 коня само на задния мост на такава мъничка количка и да не успея да занеса. Чисто нов асфалт, много добре държи, гумите са чисто нови. На някои по-обратни завои успях лекичко да я занеса, но не чак толкова. Разбира се, тук много внимавам, защото глобите са свирепи в Черна гора, а полицайите са абсолютно навсякъде. Седат с едни радар пистолетчета, видят някои, насочат и гръмнат. Така че по-лекичко. Пътищата са уникални в Черна гора, страхотни завоя, завой след завой, завой след завой, само за такъв великолепен роудстър, който е не един и два пъти признат за една от най-добрите коли за каране въобще. Макар да е съвсем малка, конските сили не са много, но удоволствието от шофирането е огромно на тази кола. Това е философията на Mazda за този легендарен модел. От минимума да извлечем максимум. Основният акцент на Mazda на ивента в Черна гора беше фейслистът на новата Mazda 6. Обаче ние бяхме сред първите, които го караха още в Палма де Майорка, така че може да видите негово видео ревю през 6 видеа или ако изчакате финалният екран на настоящото видео. Здравейте от втория ден от Mazda тура в приказно красивата Черна гора. Днес сме зад волана на фейслифта на новият CX-3. Промените, както при всички фейслифтове на Mazda, са много трудно забележими. Изразяват се в екстериора в тази нова решетка с тези нови хоризонтални линии. Тук отдолу има едни хромирани лайсни. Горе-долу това е. Цветът също е нов с кристален ефект. По-интересното обаче се крие тук отдолу под капака. Това е най-мощната бензинова версия на колата. 2-литров атмосферен двигател бензинов с 150 конски сили. Неговата мощност е малко увеличена с няколко конски сили, в момента е 150. Нютоните също са малко увеличени, 204, което за атмосферен бензинов двигател никак не е лошо постижение, а още по-хубавото е, че те са налични от само 2800 оборота в минута. Това за двигател без турбина е много добро постижение и това е причината колата да има доста приятна динамика. Тази кола е във версия с задвижване на 4-те колела. Иначе този двигател, когато задвижва само предния мост, е с мощност от 120 конски сили. По принцип аз обичам атмосферни двигатели,
но когато са комбинирани с ръчна скоростна кутия. Атмосферен двигател и автоматик, честно казвам, не ми е любимата комбинация, въпреки че тук 6-степеният автомат на Mazda се справя доста добре. И за атмосферен двигател мощността се разгръща доста приятно, ето може да видите. Ново при CX3 е, че имаме и спортен режим, ето сега го включвам, да видим какво ще се случи. Изписаме на таблото спорт. Да, държи по-високи оборотите, по-добре поема газта, малко повече шуми. Една доста прилична динамика за този модел, този двигател, може би и тази задвижваща конфигурация, може би най-добрата към момента. Цената варира около 50 000 лева. Ето разхода на гориво в момента пише, че е 8,1 за бензинов 2-литров двигател с автоматик 150 коня. Не е лошо постижението, можеше наистина да е малко по-добро, но не е лошо. И 4x4 вдига разхода допълнително. Колата е снабдена с една система за стабилност, наречена G-Vectoring Control, която има за цел да държи купето на автомобила по-стабилно, да елиминира заклащането в завой. Това го прави чрез разпределяне на въртящия момент между задвижващите колела, които в случая са 4. Отнема от тези с по-ниско сцепление и пренасочва към тези с по-високо сцепление. По принцип тази система може да използва и спирачно усилие за вътрешните в завоя колела. Идеята е да не се лашкате по завоите, да стоите стабилно, да коригира траекторията. От Mazda твърдят, че това нещо се отразява изключително добре на водещите се на задните седалки по такива пътища и съответно не им прилушава. И риска да ви се изповръщат във врата е сведен до минимум. Най-съществените промени са в интериора. По-луксозни материали, има една лайсна, която има и в новата шестица с такъв материал, наподобяващ велур. Това е, така създава едно по-приятно усещане в иначе разчупеният и младежки интериор с различни цветове. Няма я вече класическата ръчна, има електронна, което отваря доста повече място в централната конзола. В общи линии това е. За кола, позиционирана в малкия автомобилен сегмент на SUV моделите, Mazda CX3 предлага доста асистенти за водача. В момента съм избрал Cruise Control, който е адаптивен. Когато има кола пред мен, колата автоматично намалява скоростта, след като се отстрани или пък тя ускори и ускорява след нея, което е екстра познато от доста по-скъпи автомобили. Освен това имаме асистент за напускане на лентата, който сигнализира когато настъпите, за умора във водача. Head-up дисплея все още е на стъкълце, не е като в новата шестица да се прожектира на челното стъкло, но пък за сметка на това е изключително информативен. В момента виждам с каква скорост карам, прожектирам и ограничението на скоростта от пътните знаци, за да съм постоянно наясно. Навигацията ми изкарва на къде трябва да шофирам. Още една, за някой маловажна, за други не чак толкова много за в колата е, че когато включите на задна или специално копче за камерите има, този екран ви прожектира картина от птичек поглед около автомобила, което при маневриране и паркиране на тесни пространства наистина е от помощ, така че не бих казал, че е маловажно. Вижте още тестове на страхотни коли на скорост.info. Не забравяйте да сложите един лайк на Facebook страницата. Също така може да се абонирате и за канала на скорост.info в YouTube. Има ни и в Instagram, може и там да ни последвате. Най-интересното тепърва предстои.